да готвя високотехнологично. Аз съм навън в Катуна. Пуснал съм си някакво клипче и готвя макарони на фурна. Към таблета съм включил security камера TAP. Да, освен това мога да изключа от тук. Така. Да изключа лампата на фурната и да видите как се изключи лампата на фурната. А дори не ми се налага да ходя вътре. Мога да правя каквото си искам. Да включим. Вече свети. И парчето се повтаря. Я друго парче. Чудесна работа се е получил. Точно както го харесвам. Идеално. Направо перфектно.